чудеса познай света, приказната красота. Само диви си летят, диви ветрове фучат. Здравейте, приятели! Аз съм Линда Русева и ще ви прочета едно стихотворение от Дора Габе. Казва се "Лудият вятър". По небето, по земята тича вятър и се мята, и се шири, и надува, и на тоя свят царува. Вредом място си намира и пред нищо се не спира. През кожуха в пазва влиза, през ръкава си излиза. През комина разпилява, пепелища и жарава, пилци и кокошки гони и прекършва сухи клони. По небето, по земята тича вятър и се мята, по полета и баири с боразана песен свири. Това беше. Аз бях Линда Русева и ви очаквам следващия път. А това беше "Лудият вятър" от Дора Габе.